Hai să vedem cum ne simțim, cum ne jită opera asta. Fără mă bubaci. E, s-a rog să ne umim. Dă-le, cum ne jită o. Cum ne jită o, mate, cum se gârce. Fați chimântii. E, poți-vă-le? Are. Tof, knockout, mahaite-o. Аре, бе, аре, кога ги държат тия, то не може да се движи. Аз се страшно да порчен. Е, аре, съм да някой да снима стоил. И то свърши. Ай, какво практикувай, Иване? Какво съм направил, бе? Е, какво правиш, бе, Сашо? Това не трябваше да че ме вата, че си го спил. Шкъй го ста това, че? Бате, пърли го някъде, бе. Е, там има копа, бе, бате, ги стичай го пърли. Аре, че ще ми се скарат, бате. Болен ще ми не бъдам. Денисе! Горите по бедрата и по краката. Аре, спирайте ви. Бате, ти от първо само за тебе говоря. Мимо, яс, е. Ей, то, Саша, трябва да се видим с него, това Саша много голям печага. Какво не аз говорят за мен, аз съм на твоя места. Добре, директорка. Тъпа ви чарова. Казвам, нека първа. Когато чистихте. Ага, аз съм чист. Или съм чист. Не съм. Аз не съм чистил, бе, аз наклада като се чисти. Аз по принцип наклада в шиште. Не, лек съм. И аз тих тях там бях напушен на копале. Директно като влизат и от това класа се езикам не. Това училище си викам да, викам в кой клас ми не мога така. И там викам ара да напуснеш, викам ара не. Да вика кой сте и викам кой трябва и тази нещо случайно вика и викам храмата. И си излезнах. Аре бе, тия два часа.
Той бълка по фигурно като пиеш. Мисля, че е празник. Направи лата свинщина. Ето, ето е там. Ето е ръзда всичко. Аз тук почвам да лепля. Абе, ето бе, е, гледай го. Гледай го къс на пръстата на елемент. Това тук е сипа на шоку. Аааа, бъде, бъде, бъде. Годи е. Това пак прокапа. Бърво ли, лата е. Вот это вот.